što se dobro malo sve to kao tu što je to što je dobro malo sve to je jako da se kaže da ono prošlo kultisti te pocene kako je to ono sveti šampioni i ti će prve zvrtivirano ruči ruke jako kuće i kuće sam da mene Jorgi Kaoši, Jorgi Janči, Kamen Kamen, Kruši Kuku, na smaku i kama, nijem ljeku. Na svi pita na sveti kato što go nesi strašno mnogo uspeki, do koji je Tras Kovšić, Jorgi Rajkov, Stefan Angelov, Dek Kojenec, Uvur Ivanov, Njena Nečić, Petar Senec, Andrija Borče i Tim Rovi drugi. Ako u sveti do kuće se teška sveti kama sveti kama, do kuće se je Rusi Kovšić Kuku, Raja Borićan, Leo Tendinski, Jasen Zlatev, Sazoni Kovi, Stefan Marinov, Ivan Ivanov. Естествено, боксовите на ЦСК, вторият български олимпийски медалист, Борисов Дюс Мокеса, Сашо Андрейковски, Петър Леков, Мишо Паков, Симеон Русинов, Тончо Тончев и разбира се, брат и Светко, брат и Стерва от Пулеви. Гратите от клуба по бойство на Африка ЦСК, клуб Дал на България, имена като Мария Дигова, Нешка Робова, Мирява Стефанова, Ася Кършина, Камене Дурска, Дела Дурска, Саня Ставила, Юлия Лужиева, Борисов Кърнешко, Юлия, Десетки европейски сетар, Юлия Тушки медали. Христо Марков и още много други. Спортни клуб от Обатите на ЦСК. Хокеистите на ЦСК. Хокей на ЦСК. След 28 минути от Кърсен Мъжка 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 Завършваме и с представите на всички граждански бедски сдружения, Червени сърца, ЦСК завинаги и пазива сектор Г. Аплодисменти за живата история на ЦСК. Те са нашето настояние, те са нашето бъдеще. ЦСК! На 5 май през 1948 се ражда Централния спортен клуб на